Здравейте, в момента записвам. Здравейте, ютубъри. Не, Няма не, това е спи си само... го, не мога така да ти го обясня, спи си го. Това е само трейлър, спокойно. Така както казах, това е трейлър на нашето оцеляване. Понеже ще снимаме 3 момчета, но единия явно го мързи и е извън линия. Ето ги мастърчето. То Здрасти, се мастърче. така. Така, сега спри да записваш, ако може, моля. Няма да спирам да записвам. Ще записваме. Ще записваме. Това е, решено е. Ние ще направим едно клипче такова, колкото да... Да видите, че почваме поредица. Чай се прави тук ти дървото. За тези, които не са ни гледали, само да знаят, че клиповете ще са предимно смешни. Да, той не може да играе Майнкрафт. Кой? Кой, който пита? Пак аз съм про. Много вярно. Нали. Така да, не че се хваля. Но... Тако правиш, човек. Не. То си мисли някакви работи. Тук не дей и събери дървото. Окей, сега. Да знаеш, че сме с зомбита и така нататък. Куречи! Викам, че сме с зомбита и... Абе, има всичко. В момента. Само секунда. Значи това моето кашляне ще направи голям проблем. Нали. Добре, защо ги градиш, бе, човек? Скарай ги. Не. Няма не. На. Не. Сега. Спри да градиш. Тази къща! Тази къща, той не му да играе Майнкрафт. Спри да ме пречиш. Не. Добре. Дава ли си пол? Като му даваш храна и той не иска прави. Не. Да, аз имам скин. Сперяк. На кол? Сасуке. На някакъв идиот. Така, ще се... Той и аз имам скин на идиот. Еми, ти си... Не, че не съм, ама. Ти си Да не задълбаваме. Да, ти си Стив, тъй че няма смисъл да си правиш комплименти. Да. Нали? Много мило. Така де. Аз правя кирчица и почвам да копам. Защо ще оцеляваме? Ами, защото правим survival клипове, меби. Добре, ще изслушаш ли моята идея? Казвай, в ефир сме. Така. Както казах, това е само трейлър. Така, ако ти е интересно как се качих тук горе, да го видиш. Не, мерси. И... така. Сега, изслушай моята идея каква е. Казвай. Това е с креативен мод. Тъй. Събраме си диамантовия енчант на тя мори, оръжие и глупости. Така и ходим да бием Отиваме в дракона. ада, отиваме в ада и оттам всичко се става от само себе си. Какво искаш да трепим като водиле? Няма да стане. Оцеляваме. За да отидем до ада, трябва ни обсидиан. За да вземем обсидиан, трябва ни лава. Знаеш какво трябва за да вземеш обсидиан? Да, лава и вода. Не съм нуб като тебе. Не, трябва креативен мод. Логика, но по принцип трябва лава и вода. Намерих свиня! Ами убия! Но добре ми избяга, what the fuck? Добре, не, ти много си зле, бе. Как може да ти избяга свиня? Нямам думи! Ела да ми помогнеш! Честно ли бе? Човек, как може да ти избяга свиня? Извините, ама тук те... Ела да видиш каква е само тази свиня проклета. Ела тук е. Умри! Умри бе. Ето към още. Къде? Мръвка! Остай да чукна. Стига, заради те си чупи кирката, ела така, умри свиня. Върна ми се кирката, омага как?
О, цветя, Ала. Добре, това беше лак. Кое? Ами, щупих си кирката и стои ми се възвърна. What the? Отново. Да, нали. Ела тук свинята. Ела при мене, стига си бил свинете. Остай животни. Трябва ни месо. Абе, остай животни. Не се измъкни. Абе, остай Не се животни. измъкни. Животни ти намира, остай. Тук ма дупка, която е хубава. Аз съм животоубиец. Добре, ти си... Май не прозвуча точно както исках. Заклещихте, нали, свиня такава. Добре, ела, че ме притесня. Събра доста чай да ви как се казва това. Сурово свинска Мас! Уоу, крата ми. Сега, аз направих нещо като скромна... Ти направи къщата, аз ще събера месо и материали. Става ли? Хубаво, ама не знам, на теб ли ти дъни музиката ти? Така, Ми не знам нещо блъската е. Има зомби тук, някъде. къде? Уби го. Не. Да, ама. Вземи да дойде. То пак остава да не е зомби, те не, точно е О, зомби. тук! Една свиня идва към мене. Уа! Браво. Нямам думи, просто аз вървя срещу свинята, тя идва към мене. Не сещаш, че в момента ще... Този клип ще го кача. И ще се легавиш. И няма да съберем лайкове заради твоето легавене. Точно заради това събра това, което сме ставили. Да. Тук ще бъде втория етаж. Значи, започвам да Намерите сте една свиня. правя нещо като First House. Защото не ми сам грее, пък той не може да играе. Вярно, Той не може да играе. Не е вярно. Всъщност е вярно. Така, правим къщичка. Какво са прави като ни е играта? Уоу, намерих къщата на свинете. Избий ги до крак. Умрете. Добре, стига си кракал. Така, Умрете. трябва да се огледам. И гледайте ма как фристайлвам. Нагоре има нещо. Натам кома, натам има пясък. Ще убия Че е свиня. остров. Омага, това е як остров. Информативно да ти кажа, че няма останем гладни. Пъмкин! Омага! Ко? Пъмкин! Това на Майнкрафт ски. Опа, не мога го кажа. Бля, На Майнкрафтски. да. То всъщност не е точно на майнкрафтски, просто и на английски Pumpkin означава такова, такова, тиква. Какво означава? Тиква! Като тебе. Аз мисля, че намирам различни цветя, разни глупости тук. Една закусани ти я просто. Как върви къщата ни? Ами, ако дойдеш ще разбереш, maybe. И защо има ли такава? Оу! Аха! Аз опнат ли съм? Да, ама... Добре, разбрахме къде е сейфа. Добре, няма да не оставят тези здравници, а спим. Тече. Ще трябва да се кача. Започвам май да съм мръква. Да, добре да достасаш бързо, защото... Окей, сега почвам само. Аз събрах много месо. Имам цели 12 мръвки. Ти е много Различни бои, глупости. закусани. Доста материали имам. Само трябва да си направим крафтинг и печка и такова. Събрали такова камък, че аз не намерих камък. Аз имам камък по мене. Добре. Ако е достатъчно за печка, аз сготвя месото, ще е идеално. Така. Бързо идвай, че почна с стъмба. Окей. Телепортирай се направо при мене. Обаче ще съм нагъл. Знаеш какво? Ще кажем те за призвища. Значи... Така. Добре. Сега да вземем да крафнем една фурница. Така, сега ще дам аз каквото съм направил. Слагай всичко вътре.
Секунда само да изкрафтя аз каквото крафтя. И какво крафти? Няма смисъл да крафти. Нищо не крафти, чакай. 2 секунда. Ни крафтя. Аз всъщност нищо ни крафтя, не. Просто... Значи ето вземи това. Ама прибери си ги за себе си, не ми трябва да сега. За сега казвам. Защото след малко може и да ми потрябват. Чакай, сега всъщност ето да не си... Направи чест. Направи ти чест. Как? Ето, видяхте ли? Здрави зрители на YouTube. Това е нуп. Тука не играйте с Енис. Как ти фамилията? Не казвам. Хубаво. Не ми Тайна. казвай. Добре ли? Не ми казвай. Сега. Подробности. Там. Добре. Напрей. Добре, ще направя. Нали знаеш как се прави печка? От камък. Да? По същия начин, само че с дърво. Ага. Лесно, нали? Не, сложно е. Значи всичко го запълвам. Без посредата. Окей. Да, ти чест. Правя Сега ще направя вас да стане воен. импровизирани ми стълбе на втория етаж. Знам, че по принцип правилото в Майнкрафт никога не прави първо къща. Но просто с него няма как да ни направя къща. Ще и стълбици ще се направя. Защото... Значи дай някакво хубаво место. Аз между другото май имам гъби. Тук е така го... тук Да, е... имам 2 гъби. Обърни се. Тук е те служи честа. Двойния чест. Двойния? Да. Сека. Правим така. Значи ще си вкарам. Тъй, записваме без приятели, защото това е само едно трейлър клипче. Окей, тук ще И вкарам. аз мисля да спираме до тука, защото ще стане Много дълго. много дълго. Пък и... Да. Окей. Ами... От мен е чао и до следващия епизод. Теде точно до началото на първия ни клип. Довиждане. Кажи чао, бе. Чао.